Наспинка ли са, мамо? Ще ходим ли във водата? А, мамо, ще ходим ли във водата? Ще влизаме ли във водата, мамо? Ще ходим ли във водата? Искаш ли? Искаш ли, мамо? Да? Добре, айде, отиваме. Хубаво ли беше? Бабичи. Бабичи е тука. Бабичи, с кой беше ти в морето? С тати, да? Мама. Да, мамо. Май ти се наготал с вода и хълцаш. Искаш пак във водата ли? Искаш във водата ли пак да ходим? Знам ли приболни в водата? Криско, къде си ти, мама? Криско! Напожувахме се и сега отиваме да си приготвим да ядем. Няма да е лошо да ви разведа малко из двора. Двора е едно от любимите ми места. Там си правим скара, барбекю, има катерушки, там е количката на Криско. Това е нашата къща, а тук има друга къща, която не са нашите приятели. А нашите приятели са ето тук в тази къща, а тук има още една къща. Тук има люки, катерушки, това са люките, ето там се влиза и... Самите къщички са доста приятни. Тук си има люка. Отпред зад тази къщичка също си има люка. И сега видим Криско и тати какво ще правят. Тук малко е за разчистване масата, но тук се събираме. Тук си има малка кухня. Съжалявам и за тук за безпорядъка, и за тук. Но предполагам знаете как е. Има си мивка, има си котлон, абсолютно всичко си има. Има кана, има тенджерки, хладилник, всичко. Хубавото е, че кухнята е външна. Така няма да се омерисват нещата вътре. И сега ще ви покажа вътре. Така. Ето ме и мен. Така. Влизаме първо в банята. Изключим моите всичките и на Криско, и на Петю козметичките. Доста си е новичка. Тук има за обувки неща, но ние го използваме за пърби и води, туалетни харчи и така нататък.
Тук ни е динята, която ще разрежем тази вечер. И ето е самата стая. Има си кошара за Криско. Има си едно голямо легло и едно допълнително. Като тук спи и Криско понякога с нас, както като например предната вечер. Има си телевизор с кабелна. Има си и един гардероб, както и климатик. Гардероба си е доста големичък. Събира доста място, което е хубаво, че като се застоите с повече време, ще има къде да си прибирате дрехите. А климатика не го пускаме заради малкия. Да ви обърна малко. Климатика не го пускаме, защото Криско се пак като се напече и ме е страх, после като се приберем в стаята, да не го пресече. Така да кажа, нещо да настине и затова не го пускаме и отваряме само прозорците. Сега ще ви покажа какво се вижда от прозореца. Ето от прозореца какво се вижда. Ето ги тати и Криско. Местих се тук на люката. Миналата година бяхме на All Inclusive и когато слизахме долу за вечеря, ние бяхме с още две семейства. Първо, че ни слагаха отделно, нищо, че не бяхме толкова хора. Второ, че не можехме да се надвихваме изобщо, не можехме да се чуем. И беше доста неприятно, а така правим си. Сядаме си тук и седим доколкото си искаме. Тихо е, спокойно е и сигурно може и да се върнем и до година. Даже го предпочитам това място, доколкото някъде другаде. Нашите приятели по принцип са идвали и други години, последните години са идвали. Казва, че е било доста по-спокойно, доста по-спокойно, отколкото сега. Сега казва, че е доста препълнено и наистина има доста хора, доста коли и се усеща, че е пълно, но пък тук, където сме, е доста спокойно. И единствено хората са повече на плажа и там ни е по-шумно, отколкото тук. Ще посидим малко навън, ще влезем да се изкъпим. Най-вероятно ще отидем до Лидъл, защото близост има Лидъл, до в Царево има Лидъл. Там ще напазарим и ще се приберем да направим нещо за вечеря. Добре, мама, сред нашите разкопки. Ай, краса, друг справа. Кой там гледа? Да. И много друса. Много караваните. Много само интересни коли. Камиони и всяки превозни средства. Да, сива кола. Добро утро! Часът е 5:30. Аз станах преди 30 минути. Направих се. И сигурно ме питате кой от ме накара да стана толкова рано. Ми изгрева. Много искам да си направя снимки на изгрева. И затова реших да ви взема с мен. Сега вървя, взел съм си щатива на чанта. Да видим дали ще се получат нещата. Няма жив човек. Аз пих едно кафе бързо, макар че ще ми трябва още едно, защото не ми стигна. Малко е хладничко, но надявам се сега като изгрее слънцето да се стопли малко и да не достанат хубави снимки. За първи път ставам толкова рано за нещо такова. Винаги, особено като съм дворе, гледам да си допивам. Отиваме към плажа и ще видим как ще го направим. Малко вчера, в принцип, трябваше вчера да пообиколя и да си намеря точното място за снимки. Но не го направих. Сега отивам 20 минути по-рано.
Няма да има 20 минути, ще има 10-15 минути, докато стигна до там. Но се надявам да си намеря кочени местенца. Малко друса камерата, за което се извинявам. Но на тази страна ми е чантата и малко ми тежи, защото съм взела и хъглиите, направо да запазя шезлонги на първа линия. Защото има доста хора и по принцип нашите приятели ходят рано към 8 и казват, че 8 е още трудно да се запази шезлон. Дойдохме на плажа. Още малко и ще започне. Сега трябва да видим къде ще се позиционираме. Да сложим статива. И естествено да направим снимките. Дори има още хора. Аз се надявах да няма толкова, но срам не срам. Каквото такова. Така, идеята ми е да отида най-до тези. Там скалите. Обаче не знам дали ще успея да оставя статива там, но пък си нося джобния статив и дано да стане. Добре, тук реших да се позиционирам. Ето ми ги нещата. Сам ще снимаме. И сега ще направим няколко пробни снимки. Тук ще снимаме, дано да се вижда хубаво. Малко ще споделя резултати. Ето и да ви покажа. Мина вече. Така. Лайф апдейт. Направихме тук снимките. Имахме доста време да поснимаме. Аз мислех, че всичко ще е забързо и ще е доста забързано. Но имах възможност да направя доста яки снимки. Искам само да ви покажа. Вижте в момента колко е чиста водата и колко е спокойна. Това ми беше много голям плюс на мен. И доста ми помогна за снимките. Супер е чиста. Има на места естествено водорасли, но... където съм била по българското Черно море до сега, доста често и почти винаги е било много по-мръсно, отколкото това. Ето. И доста рядко се вижда долу дъното. Добре, сега отиваме да запазим шезлонки. Имам идея с... след тази шапка за още няколко снимки, но за тях вече ми трябват малко повече светлина, малко повече слънце и може би помощ, защото няма да мога да си нагася така статива. И така, сега отивам да взема шезлонги. Лайф апдейт. Чакайте така да ви обърна. Взехме си шезлонги. Сега пием по кафе. Аз пия фрапе. И ще чакаме да станат другите. Това. Има между другото доста рибари. И навътре влезнаха доста лодки. А пък аз снимах ето там, където са лодките. След снимките реших да дойда да събудя Печо и Криско.
камчета, тък му бяха станали и реших да направя една импровизирана закуска. Така, днес бяхме на плажа, сега направихме яденето, но има още време до вечеря и реших да го поразкарам малко, аз поизгорях. Ето го и Криско. Криско. Побреш, мама. Малко ми е трудно да го покажа, защото с едната ръка бутам количката, а тя е трудна. Сега ще се приберем в къщичките. Между другото, искам да ви споделя. Днес две момиченца на плажа искаха да се снимат с мен. Бяха супер мили. И ако гледат това, наистина бяхте много сладки, Ади и Мади, и после още две момченца също. До сега винаги момиченца, за първи път и момченца, което беше доста готино. А те са по-малки от мен, бяха доста по-високи. И това е. Така, между другото, точно като ви казах, и това е, ми спряха две момиченца, които също са доста сладки и ме поздравиха, казаха, че ме следят и много ми харесват клипчетата в TikTok, което е супер мило и много се радвам, че това, което правя, ви харесва. Наистина значи супер много за мен и ме зареждате с много позитивна енергия и ме карате да продължавам и да продължавам. Здравейте! Аз малко съм поизгоряла, но отиваме на плаж и днеска вече ще мога да влизам във водата. Капнахме в заведението, вие сигурно вече сте видели. Днеска обаче е жълт флаг, има доста вълни и не може много да влизаме. Това е много гадно, защото аз нямам никакъв късмет. И точно когато вече мога да си влизам спокойно, има вълни, доста духа и като излезеш от водата става супер студено и ще до къде е извървълното. Късмет! Здравей, мамо! Добро утро! Днес е петък. Вече ни свършва почивката. Имаме още 2 дни. Други дни си тръгваме. Сега станах рано. Този път не е по изгрев, но станах към 7 часа. Сега е 7:30 и отивам да запазя шезлонги или барбарони. Имам резервация за барбарони, защото вчера доста духаше и не беше толкова приятно на брега точно. Но ще видим какво ще е. Ако днес не е духа, което много се надявам да не е духа, защото беше отвратително. Имаше вълни, това не беше отвратителното. Отвратителното беше, че като излезнеш от водата, замръзваш направо. А пък предните дни водата беше огледало, като езеро беше. Особено точно предния ден в сряда беше супер огледална, като езеро. Една вълничка не можеш да видиш. И сега се надявам, не, няма толкова вятър, за да не е студено. Oh.
апдейт. Има доста големи вълни, но по мен няма толкова вятър и е по-тъпличко от вчера. Отвратително е времето. Много духа и много. Отиваме да видим морето. Следобед. Неже Крищо. Не може да му се нарадва. Криско! Къде отиваме, мамо? На морето. Днес е събота, предпоследния или последния ни ден, зависи. Утре си тръгваме. В момента е 7:10 и е доста хладно. Аз отивам да запазя шезлонги. Вчера доста изгорях. И по краката също много ли. Но има не само днес и утре заплаща, така че отиваме. Часът е близо 10. Тръгнахме си от плажа, защото времето е отвратително. Супер е студено. Вълни няма чак толкова много, но има облаци и е доста хладно. Не става изобщо за плаж. Супер много ми се развали настроението. До обед отидем малко на плажа, защото не сме дошли само единствено на плажа, не да се разхождаме или да ходим някакъв друг ден. Така че много се надявам да се поубави времето. Решихме да дойдем да се поразкараме малко в Царево, докато затворим деня. И сега ще пообиколим малко, да поразгледаме, шлезем до яхтино пристанище и ще ви снимам, ако има нещо
малко се прибрахме от Царево, обядвахме, Криско заспа. Всъщност всички заспаха, аз понеже съм изгоряла, сега съм си намазала кръчетата с олиото на кокосолис, което е за след слънце кул, и релаксирам, почивам си и сега ще обработя до някъде видеото. И може би после ще отидем да видим как е на плажа, дали се е поуправило времето. И така. Та, та е бебешки! Та, та е бебешки! Та, та е бебешки! Освободихме току-що бунгалата, сега... добре, ето влога си. Айде влогвай, кажи нещо. На какво се смяхме до сега? Та, та е бебешки! Кажи и сега какво ще правим? Сега ще отидем на плаж, оправяме багажа, прибираме го в колата и отидем на плаж. Айде. Неделя, днеска е по-добре времето. Не духа чак толкова, няма толкова вълни, зелена флага, но седнахме все пак на барбероните, защото не духа чак толкова много. И сега ще играем карти, ще посидим малко и ще изчакаме това. Казвай чао на морето! Чао! Дайте лупка!